Албанската православна църква е изпратила на Вселенския патриарх Вартоломей писмо, в което заявява, че смята създадената в Украина нова църковна структура, православна църква на Украина, за разколническа и не я признава, предаде Тас. Синодът на Албанската православна църква не признава схизматиците от православната църква на Украина, съобщи информационната служба на каноничната украинска православна църква. В писмото си до Вселенската патриаршия Албанската православна църква посочва, че автокефалност може да се предоставя само при условие за единство на църквата, каквато в Украина липсва. Албанският синод предупреди за опасността от разкол в цялото световно православие.